Гледам последните проучвания за предизборните разпределения на гласовете на гласуващите, т.е. коя партия ще бъде на първо място, коя ще бъде на последно място. И виждам, че партията на бившия президент взема челните места, 30% ще гласуват за тази партия. Въобще не мога да разбера кои са тези 30%, сигурно общо взето краде гласове от тези българи всички, които гласуват за силни личности. С други думи, ще открадне бая гласове от Бойко и от крайно десните партии от типа на Възраждане. Тоест всичките популистски гласове ще отидат сега за човека с самолета. Но не мога да разбера нещо. Значи това е военен. Този военен влиза в политиката, става президент. Представете си, започвате като един военен и ставате президент на държава. Това е сигурна работа с невероятни преимущества, хубава заплата, просто само плюсове и сигурност е това нещо. И в един момент решавате, не, много ме е скучна тази сигурност, имам желание да се заема с нещо, което е абсолютно несигурно, смятам да започна партия, мога да загубя президентството, мога да загубя всичко, което съм постигнал до сега в живота си. От някъде намирам пари, откъде ги намирам, не е ясно, за да започна партия, защото това е много скъпо начинание. Някой ми е дал пари и сега си юрвам да ставам политически лидер. Добре, каква е печалбата от това да станеш политически лидер, като вече си президент на държава?